На малката па викаше дял Коле. Дял Коле. Не е дял Коле, да ми е дял Коле. Коя ма? Симона. Здрасти. Да се снимаме, да се имаме. После, после, после само на дирека там. Да има ка мърда ми тук. Ето е, че ви снимам в обущите. Я. Да, со съвета снимах и седнах на, на кмета на стола. Не бя пасяла дори път. И тя стана лепо ли? Не, тя кметицата зимата от друга стая, че по-студено. Тя она на голяма стая, бе. Преди каса е топлене, не знае. С печките. С печките. Кой палеше печките тогава? Ле, ти бистра. На Методи. Тя умре. Това аз като гледам селото и Данчо и той е умрял вече. Данчо и това. Е, снимам му некролога. Аз не знам, сега видях. Е, не видях. Не видях, знам. Как не си, че идва от дирижа. Кой ти? Сдържи, издържи. Да, е толкова. Да не твърля? Не, не. Абе, то се разпуши вече. Ей, да затваря. Ма не, тъй е студено. Аз, нали, ония път се снимам и ти викам, ти викаш, де одиш, бе, аз викам по кълбото. И ти викаш, кое кълбо, дед, плита ли тук с него? И те с Натроян ма гледали комшиите, много, единия много се смякат. Вика, дай, дай да пуснем за кълбото там. То те почва запис. Не. Да, вика, пуснем за кълбото. И мене, има ли ма там на снимка? Ми имат на видео. Те, иди. Лед, бе, не тъй. Работи ли си я там, не трябва ти да декларираш? Не. Казал. Лода ли при жени? Пак кодела, да. Два пъти. И се разболява, не мога да си дойде. Е. Абе, вие смислите, че май та правата сте. Трябва ти и здрава колата, като се движиш. Тя не е с кола. Тука ти и колата. Индийския филм? Много. Много филм. У вас гледа, тук не. Калинчо не да. Той не му се гледа така. Абе, пускайте си, ма се надвикваме. Абе. Да не, ще ходим, бе. Ще ходим. Не, ще ходим, че запаля на банята. Е, ой, пустойте малко. Не може, не може. Ще истине банят. Ага. Трябва да натъкниш печката за вечер. Да. Ай, стига.